Слава на Всевишния, че ни е събрал, приятели, и сме заедно, а това е чудесното. Това е вече съединение, обединение. Искам най-напред с днешния прекрасен ден, първия ден на пролетния месец, да ви честитя празника Баба Марта и да се подсетим, че днес е денят на всеопрощението. Но искам да ви кажа, че всеки ден трябва да го направим ден на прошката и на смирението. Тогава сме истински духовни хора, тогава сме истински 100% човеци. Казах и преди няколко месеца бях на една среща на политиците, че всичко трябва да се започва с молитва. Всичко трябва да се обърнем към небето. Хубаво е, когато човек излиза, аз този навик го имам, откакто съм летял много години, излизам и поглеждам небето. Ма това е веднага една мълчалива молитва. Веднага едно свързване с оная светла сила над нас. Ще ви кажа една от утринните ми молитви след отварянето на очите и след като кажа, разбира се, добро утро на Господа. Тя е кратка и простичка, но много пълна и много точна за днешния чудесен ден. Господи, Боже мой, любов и благодарност, признателност и слава. Хвала Тебе, Татко, Татенце, на Татко, на Майка, на светлината, на любовта и живота, на всемирното съзнание, на божественото съзнание, на Христовото съзнание, сега, винаги и във вечните векове. Амин. Аум, аумен. Амин. Аум, аумен. Амин. Аум, аумен. Харум, харом, харим. Приятели, честит празник! И искам да ви поздравя с една песен, наречена Българска идилия, за която на учителя Петър Дънов, за която Георги казва, че с нея посрещат аватарите на земята. И понеже голяма част от ние сме такива, нека се поздравим точно с тази песен, днешния хубав ден. Добре да мисля, добре да любя, той живота е на рая. Чисто сърце родила да обичам всичко живо, цялата вселена, той живота е на рая. Те си ме
Свещен дух родила, добре да пея, добре да светя на душите. Той живота е на рая. Благодаря. Приятели, искам да започнем по един необичаен начин днес, ако позволите. С нас е Магдалена Генчева. Заповядай, Маги. Тя се занимава с аурокамера, диагностика, но ми се искаше да имаме двама доброволци, с които да видим ефекта на молитвата. Защото аз постоянно говоря за божествено лечение и за това, че всъщност благодарение на една молитва започват изключителни процеси в организма на човека, което аз нареках божествено лечение. Идеята ми е да видим преди да съм казала молитва с тези хора и след какво се случва с аурата, с чакрите и така нататък. Съвсем накратко, тези хора трябва да са хора, които не са били до сега на наша среща, т.е. за които божествено лечение все още не е започнало. Така, може би мъж и жена, ако мъжете има така, които да се престрашат. Добре, заповядай, че си по-близичко тъй. И още един човек. Заповядай. Здравейте, благодаря за поканата на Георги и на Силвана. Занимавам се с аурокамера вече 6-7 години. Имаме центрови и в Пловдив, и в Варна, освен в София. И заповядайте. Как се казваш? Румяна. Добре дошла с нас. Силвет. Виждаме, че на Руми аурата е в жълтата гама, което означава, че тя е любознателна, тепърва има много да учи, да се развива и в духовната сфера, тъй като жълтото е стремеше към духовно израстване, така към анализиране все още на нещата, т.е. сега е в процес на учене. И това, което също е важно, да последим и самите чакри, дали ще имат промяна. Всъщност тук идеята е да видим не точно първоначалното състояние, а след молитвата, нали, духовни практики, как се променя състоянието, като може да се промени цветът на аурата и състоянието на чакрите. Тук виждаме блокаж и в бета чакра, която е гърлото, трябва да пееш малко повече. И съответно в първа чакра, което е така, може би някакви структури. Добре, аз за Руми какво бих казала? При много хора, които само са гледали наши лекции, или са чели книга, или с дори публикациите във Фейсбук вече действат лечебно. Много хора ми го споделят, много хора, които работя и проверявам, се оказва, че те имат пречистена карма на над 50% вече. При тебе не е работено, наистина, изобщо. Тоест, би трябвало ефекта да се види доста явно. Ти си лечител, имаш лечителска дарба. Нали, за мен имаше и зелено в аурата, не е само жълтото. Така, нека сега. Ако може да си справиш.
Имам разрешение. Слава Тебе, Господи, моля Те за Румяна. Помогни, за да се възстанови съвършеното и здраве във всичките му проявления. Нека силата, която си вложил в душата и в духа и да се прояви за нейно и всеобщо най-висше благо, да бъде волята Ти. Слава Тебе. Амин. Как си усетили нещо? Добре, спокойствие. Я да видим. Тази идея ми даде един... Те повечето идеи идват така. Ние сме наистина вече едно много силно, мощно колективно съзнание. И по един много интересен начин всеки ден ми подсказват неща, какво трябва да се направи, за какво се работи. Чрез сънищата на хората, които разказват, чрез неща, които хората споделят. Просто светлата сила работи чрез всеки един от нас. И така всъщност ми се подсказа из ауракамерата, че е добре да се направи това показно, нали? Да видим. Вече наистина цветът на лечителите. Да, човек на лечителите. Действителност. Вече почва да се проявява дарбата. Да. Ето и чакрите са много, много добър баланс. Чудесно. Честито. Цветанка. Така, Цветанка има вече отключена карма, т.е. пречистена на 50-60%, защото е гледала наши видеа, най-вероятно, не знам. Не, че да се похваля, но наистина е така. Просто словото работи невероятно мощно. Заповядай. Тук също имаме жълта аура, но с малко така оранжево творчество, предполага оранжевото. Също и човек, който не само учи, но и практикува нещата, които е научил. И самите чакри при тебе са доста по-добре. Особено 6-7 отворили са ти духовните чакри. Хубаво. Я да видим. Стой. Моля Те, Господи, за Цветанка. Помогни, за да се възстанови съвършеното и здраве във всичките му проявления. Нека силата, която си вложил в душата и в духа и да се прояви за нейно и всеобщо най-висше благо, да бъде волята Ти. Амен. Учените вече мерят какъв е ефект от след молитва, какво се случва с организма. Много неща се случват. Но може би да коментирам, докато чакаме, че всички хора се молят, но за да има истински ефект от молитвата, този човек първо, когато се моли за здравето на някой, трябва да има лечителска дарба. Затова за много от хората проверяват имат ли и дали могат и те да работят, да помагат в цялостния процес на лечение, който върви на Земята и въобще на Вселената. И трябва да има чистотата. Всъщност с всички лечители, на които съм помогнала те да започнат също работа, правят такова пречистване, за да могат и те самите да работят. Иначе те си прехвърлят карма от другите хора. Добре. Стана повече оранжевото ли сега? Да, повече оранжево, но започна и при нея да се появява вече синия цвят.
но малко повече работа явно. Не става при нея толкова бързо, както при Руми първата. Ами при нея и старта беше малко по-висок. Тя имаше вече пречистване. Да, затова някакво, все да. пак нали, в Така началото че в по-малка степен се вижда ефекта. Да, но все пак има, да. Има, да. Добре. Надявам се да сте се почувствали добре. Добре, аз благодаря. Благословена. Благодаря за смелостта. Сега, приятели, ще кажа молитва за здравето на всички в залата и на вашите деца. Надявам се, който има против, най-вероятно няма да протече много силен ефект при него. Има всякакви хора, които идват. Това е публична лекция, отворена, както виждате. Идват всякакви хора с всякакви цели. Идват хора, които дори са и негативно настроени. При тях също не протича лечение. Няма как, нали, светлата сила да помогне в този случай. Така, с ваше разрешение, защото миналата година имаше един човек, който припадна и от тогава ми казаха, че трябва още в началото да работя за лечение, за да се чувстват всички добре, нали, от силната енергия, да няма човек, на който да му приуше и нещо такова. Окей, съгласни сме. О, ти си тук. Много си спокоен днес. Добре. Слава Тебе, Господи. Господи, Боже Татко, Вседържител, Твореца на небето и земята, на всичко, видимо и невидимо. Моля Те и се застъпвам пред Теб за всички хора в залата и за техните деца. Помогни им, за да се възстанови съвършеното им здраве във всичките му проявления и нека силата, която си вложил в душата им, в духа им, да се прояви за тяхно и всеобщо най-висше благо, да бъде волята Ти. Слава Тебе. Амен. Молитвата не е просто нещо. Тя не е дума, не е слово. Тя е енергия. Тя е благо. Това е божествената благодат. Не, че аз съм написал тая малка книжчица, нарочно е джобен формат и е с заоблени креща и се казва Озарения по пътя. Молитви, формули, послания. Но най-интересното, една случка с нея, като я издадох, в съседното село ходя и си пия кафето до хубавата река Тополница. Кафеджийката там ми е приятелка, ама не знае кой съм изобщо. 2-3 години повече. Един ден отивам, таман беше излязла книжката и взимам си едно кафе, сядам отвънка под дърветата и реката тече. И тя идва при мен и вика: Георги, защо не си ми казал до сега кой си, бе? Аз трябва да науча от човек, който е дошъл от Италия, бе. От оня край на света. Викам: защо, бе, ти, дали... Ма ти 1000 пъти тук си идвал и си пил кафе и изобщо аз да не знам кой си. И викам: добре, сега какво разбра? Сега вика, натиснах в интернет и разбрах много работи. И аз викам: добре, щом си ме вече разконспирирала, щом си ме познала, получаваш бонус. И там имах една такава книжка в джоба и я давам. Тя вика: какво е това? Викам: молитви, обаче ще ти кажа и паролата и кода. Чети на ден по 3 молитви или като имаш някакъв проблем и ще видиш ефект. Да, обикновена жена. Отива може би след 1 или 2 седмици или 3, не знам. И тя вика: нося си в чантата молитвеника и каквото каза е точно така. Идват от ХЕИ инспекторите, спират и всеки път ми правят акт. Тя има заведение, има и магазин до заведението. Вика: хранителни сте. И аз веднага, като ги видях, че слизат от колата, отварям молитва и на бърза ръка, където попаднах, прочетох ти молитви. Скривам молитвеника и ще седа спокойно. Влезнаха, ровичкаха, ходиха насякъде и накрая вика: това всичко е точно, няколко устни забележки,
От тогава не са ми направили акт. И казва, като отида някъде, четат 3 молитви, ама които ще да са, и всичко пред мене, вика се, очиства и минавам, значи като по асфалтов път, който е чист, като кола. Викам, я гледай ти. Това е наистина така. Защо? Защото Божественият дух веднага слиза и веднага започва да работи за тебе. Защото ти си го уважил. Нали ви казвам, сутрин излизам и поглеждам за 1-2 минути или 3 небето, да видя става ли за полети или не. Просто това ми е навик и да всички пилоти е навик. Да погледна небето, дали ще лети или не. Особено на тия леките летателни апарати. И понеже тръгваме вече и говорим за молитвата, наскоро отварям молитвеника на учителя и аз съм го отварял, чел съм го, почвам да преглеждам и изведнъж гледам една молитва на санскритски. Обаче не е преведена. Ще ви кажа, че трудно се превежда от старосанскритски, по-право е точно молитвата. И когато, примерно, ни попадне текст, който е, да кажа, на атлантски, на халдейски, на персийски, на староватански, на старосанскритски, има разлика. Много голяма, както Силвина ми е казвала, понеже тя знае, гръцки, новогръцки и старогръцки. Много е трудно да се разберат и едните и другите. Ако един говори на старогръцки, а другия на новогръцки език. И така. Сега ще ви кажа и, значи, превод се прави, но не можеш да го направиш точно буквален. Той се казва превод-тълкуване. Така съм правил и атлантския свитък, от атлантски, който е на 36 000 години, или от другите езици, или пък от космическия есперанто. Няма начин. Сарбе на то и хриш версана. Версана на то херманит тукла бисмерто лебени. Салба михлер барасилер хлерманде ихбриш барманде натан Индерман. Мисля. Измъквам информация от космическата библиотека. И ето какво в превод говори. Моя. После ще цитирам още един. Господи, да се единят у нас любовта, мъдростта и истината, и те да ни водят по пътя на безсмъртния живот, за да изпълняваме достойно, непоколебимо винаги и навсякъде Твоята воля и да се научим на Твоята велика, безусловна, божествена любов. Ето и по-дългият текст, който съм си го записал, да не го забравя. Мога да го прочита, мога и да се опитам да го кажа. Само че по-бавно. Божествено съзнание. Води ни и ни подкрепяй, за да раснат и се множат в душите ни плодовете на Твоите най-велики добродетели, любовта, мъдростта и истината. И те да ни водят всеки миг по пътя на безсмъртния живот. Защото само чрез тях можем да станем истински стопани на душите и телата си
и истински извори на светлина и топлина, обич и нежност, красота и сила, доброта и сърдечност. Тогава само можем да се наречем с пълно право рожби на Твоята велика, безусловна, божествена любов. По-блестящ пример от тоя за това как всички подобни на мене от вехтозаветните пророци и всички духовни наставници, учители, адепти, духовни инструктори и така нататък, как може, когато предават Божието Слово или духовното Слово, как може по някой път да не му спазят смисъла и значението, аз съм се постарал да го спазя, нищо, че е кратко, да не го спазят и да изопачат нещата. И тогава, когато на окръжността 360 градуса изменим само с 1 градус посоката на самолета, той на всеки 1000 км се отклонява с по няколко стотин километра и фактически, ако е тръгнал за Париж, ще стигне до Москва. Казано символично. Много се изменят нещата. Така. И понеже сме тръгнали с старосанскритския, ще ви кажа още нещо. Сатя насти паро драхмаха. Преведено значи никоя религия не е по-висша от истината. Дхармаха е голямата истина, божествената, великата. Ако го обърнем обратно, става божествената истина е по-велика от всяка религия. Преведох ви го и го разтълковах и така и така. Добре. И една един латински постулат, който е пословица, поговорка или мъдрост, който казва: Убо бене иби патрия. Където ми е добре, там е моята родина, там е моето отечество. Така е. Ама на земята не е така. Мене ми е най-добре, откъдето съм дошъл. Но като дойдеш тук, трябва ти да направиш условията, защото съм казал 1000 пъти. Нашето отношение към нещата прави нещата. Следователно, ние трябва да си направим уюта на земята, а най-напред трябва да направим уюта в собствените си души и в собствените си сърца. На латински забравих как е, но другото, което е: направих колкото можах другите да направят, можещите да направят повече след мене. Така. И понеже ние правим нещата в много голяма степен, достигаме и до днешната беседа, която е наречена, Силвина е сложила заглавието, мирът, радостта, съвършенството. Ще говори за това, само че ще отворя една скоба. Коя е тя? Беседа. Беседата да има събеседване, затова се казва беседка. Влизат вътре 2 или 3 души и си говорят. Или един задава въпроси, другия отговаря, или двамата. Беседване. Но искам да кажа, че иначе може да се кажат лекции, сказки, изнасяне, проповеди, както изнасят свещениците. По някой път, макар и рядко, има време за въпроси и отговарям директно. Обаче искам да ви кажа, че обикновено на онези духовни просветители и наставници, които разпространяват Божието Слово,
те говорят с душите на хората. И то става част от душата с подсъзнанието. Но след това, каквото кажат, то стига до съзнанието. И заради това, един път веднъж един човек дойде и каза: знаеш ли, преди беседата имах 10 въпроса, ти ми отговори на всичките. Ами да, то става автоматично. И заради това учителя е нарекал своите лекции или сказки, отначало ги е казвал сказки, после казва беседи. Защото е разбрал, че той беседва с душата на всеки един в залата, както сте и вие сега. И може би не от сега, от това слово ще ви дойде отговора, но той при всички положения ще дойде. Дали от книга, дали някой човек ще ви каже, дали нещо ще се случи, но няма начин, ако зададете въпрос на себе си, да не стигнете поне до един от 10 отговора. И така, мирът, миролюбието, което е миротворството, може би е основно и най-важно нещо за земята. Защото то липсва на земята. Има непрекъснати противоречия, дъзги, кавги, крамоли, или както и ще, спорове, или както и ще да ги наречеме, които прерастват във все по-големи и по-големи неща и се стига някой път и до много жестоки сцени. Мирът Божий съдържа всяко знание. Който е в мирът Божий, не му трябва чували съзнания. Не. Обаче това, което го знае, да го приложи. Мирът е най-голямото благо, което се дава, защото без мир в душата най-напред на човека, в духа и после в живота му, той няма нито свестен живот, нито свестно здраве. До сега не съм видял здрав човек, който е невротик или е непрекъснато под стрес и под напрежение. А ние сме такива 999 и 99%. Защото живота ни кара да ставаме такива, но ако приложим малко инструмента воля, който ни е даден, ум и разум, които също са ни дадени като инструменти за живот, ще видите, че как може нещата да започнат да се оправят все към по-добро и към по-добро. В това съм се убедил. Иначе сме като едно развълнувано море, океан, защото у нас какво бушуват? Страсти, желания, различни неща, които идват и амбициите, особено, те са пагубни. И страстите са пагубни, разбира се, за обикновения човек. Желанията са хубави неща, но зависимо какви са. И така, без мир няма нищо. Защото писано още от древните пророци в Стария Завет. И най-лошият мир е по-добър от най-добрата война. Защо? Защото при войната няма победители и победени. Има живи и мъртви. Оцелели и неоцелели. И понеже много се мислят за победители, тук няма книжката Звездна роса, но аз ще цитирам по памет. За победителите. Всяка победа, извоювана с каквото и да е насилие, т.е. по военен път, агресия, омраза, убийства, незачитане на човека, и независимо в името на каква кауза и цел, може да изглежда общочовешка, много добра, ние отиваме да освобождаваме тази страна,
Ние отиваме да спасяваме Божий гроб, а избихме хиляди по пътя си и заграбихме хиляди богатства. Значи независимо с каква идея, с каква кауза, щом е война, насилие, агресия и убийства и жестокости, не ми ги хвалете. Няма победител. Победителя е винаги победен и е победител до тогава, докато не разбере, че и най-голямата победа е абсолютна загуба за него. Сега, имам великолепен пример. Имала една война между две големи сили. Хубава, голяма война. Едната страна дала 20 милиона жертви и 30 милиона ранени, от които половината останали инвалиди за цял живот. Другата страна, това е била победителката. Победената страна дала 10 милиона жертви и 15 милиона ранени, които са, от които половината също са станали инвалиди. Това е за човешкия материал. А за физическия материал колко е струвало на победителката, победата е струвала 300 хиляди тона злато, горе-долу, а на победената 100 хиляди тона злато. Става мир, умиряват се и започват да си ближат и едните и другите раните да се възстановяват. Победената страна за 20 години си е направила икономиката, закрила си всичките рани и тръгнала вече по добрия път, а след още 20 години вече нейното население е било благоденстващо. Здрави, богати, щастливи, всичко било уредено. Победителката. След 20 години населението едва кетало, било бедно и нещастно. Икономиката още не могла да се възстанови. След още 20 години горе-долу възстановила икономиката си, но не могла да възстанови един сносен, нормален и хубав живот на своите жители, на своите граждани след 40 години. Аха. По-хубав пример от тоя, здраве му кажи. Кои са победителите и кои са победените? В нито една война няма победители. И заради това говоря за мира. Но мира започва от нас. Ние имаме тъй наречения индивидуален мир, личен, т.е. субективен и обективен мир. Нашия субективен мир трябва да го хармонизираме с обективния. Няма начин. Но нашия субективен, личен, индивидуален мир може да си го направим ние. Това вече е хармонията или равновесието между ума, сърцето и волята на човека. Какво и как ще го направим? И заради това казвам, че човек, който няма нито равновесие, нито хармония между тия три неща, които ни е даден, дал ни е великият Творец, дух, душа и тяло, ами като няма мир и няма съответствие, човек е болен, беден и нещастен. Винаги. Може и да не бъде беден, може да бъде богат, ама пак е болен и нещастен. Скоро бях в една такава страна. И понеже богатството не е благословено от Господа, а го изказват, те са богати, но не са здрави и щастливи. Гледат си един празен поглед. Не искам да цитирам нищо. Само казвам. Това са абсолютни факти. И така. Първото нещо е да установиме собствения си мир. Да има на земята този мир се казва баланс. В духовния свят, ангелския, равновесие и в божествения свят хармония. Това е все мир. Без мир нищо няма. Ще ви кажа простия пример.
Морето е бурно. 5, 6, 7 бала вълна. Виждал съм до към 6,5, може би, бала. Прехвърляше пристана на Ахтоп. Огромни зимни вълни. Морето се едно ври. Няма вълна, а ври. Значи, това сме ние. Колкото у нас по-нямаме тая хармония, това равновесие и този баланс, толкова повече сме едно развълнувано море. Еми при 3-4 бала най-простите рибарски лодки не влизат. Те влизат ако са 2. Иначе не. Значи и рибарските лодки не могат да плуват. И най-обикновените наши стремежи, желания, чувства не могат да плуват в нашето сърце. Защото ние не им позволяваме. Ние сме една топка нерви. Ние сме една топка стрес. Ние сме страх. Най-малкото. Гняв, завист, похотливост, ревност. Чревоугодничество, за да може по някакъв начин да си усмирим организма. И човек, скоро ми се обажда на момченце, много ям. Ми ядеш, защото нямаш никакво равновесие у себе си. Така, ето ги везните. От тука и от тука. Кака карма, нейно величество ги държи отгоре. Аха, така. Господ е направил принципите и вика, оправяйте се долу. Аз съм изпратил посланици, хора, ангели, архангели, серафими, херовими. Всичко е точно. Престоли, власти, господства, началства, всичко имате, бе. Живейте. И ставайте праведници. Ставате ли праведници, ставате свети. Така. От едната страна на везната има един буркан мед, а от другата един буркан барут. Това е равновесието. Ние не трябва да бутнем 1 милиметър нито от едната, нито от другата страна, но понеже имаме амбиции, страсти, разни желания, чреизмерни и разни мераци, и ние гледаме да ги задоволим. Викат, това е барут, как ми трябва, сега ще подпаля нещо, ще го фърля у комшията с един фитил, защото много го ненавиждаш, много го мразиш. Той човек. Дигаш буркана с барута, слагаш един бигфордов фитил, паш го и го хвърляш там. Обаче комшийската къща се пали, ама вятъра духа много силен, прехвърля вашия двор и пали и твоята къща. Това е кака карма. Тя гледа равновесие. Една и още една. Не, друго не е интересува. Ма дали е на Иванчо и на Стоянчо, кой какво е направил? Изгаря ги до щушка и двете. Така. Обаче, пада и меда, и понеже като дириш барута, викаш, меда сега аз. Но меда вече не става за нищо. Той е долу, буркан е щупен, пълен със ситни стакалца и край. И освен това е долу на нечистия пот. Значи, абсолютно е нарушено всичко. Добре. Аз съм кротка душа, примерно, не искам на никого нищо да направя, ама вика, този мед сега ще го дигна. Тия блага ще ги взема. Ама тия блага не трябва да се пипат. Господ ще ти даде други. Но това благо е сложено там за равновесие, както избиваме животните, и затова ще кажа. И искаме тая планета да няма катаклизми и да няма прекрасния коронавирус. Ще има. Няма начин да го няма и той дойде. Просветените и просветлените го чакат от много отдавна. Точно него. Ще говори и за чумите. След 1-2 минути. Но, вдигам буркана с меда. Какво става? Прас буркана с барута пара, скача една искра и мене ме умита и всичко наоколо. И тогава, келфа една, че аз дължа този буркан, който мене ме няма. Та буркана ли ще остане? Вижте колко е просто. Колко са нещата са толкова прости, толкова естествени в живота, ама ние и на една ръка разстояние от нас, ама ние не ги виждаме. Това е. Пердета ли, спим ли?
радостта от живота, мирът, казах. Внимавайте. Баланс, равновесие, хармония. Ако имаме хармония, вече сме свети. Сега за радостта. И не за обикновената радост. Жизнена радост. Това е радостта от живота. Един поет беше писал: научиха ме, щом съм жив, е празник. Да. Разбрах го чак сега, като ме посветих. Иначе и аз не го думах. Това живот ли е? Мнозина напускат този свят, защото не могат чисто и просто нямат волята да си оправят живота. Ми оправете го. От вас зависи. От Господа зависи 1%. Това е златният процент. 99% зависи от нашето съзнание. И от програмата, тя ни е дадена програмата. Това е съдбата. Но ние се набутваме при кармата. Значи ще ви кажа, има две заведения. Тук е едното, оттатък е другото. В едното заведение тихо, спокойно, не се пуши, няма алкохол, мирно и тихо. И аз вместо да влеза в него и да си седна на чист въздух, да си пия кафето, заедно с коли, с фрешлише, няма значение, влизам от другото. А там алкохол и стават варгали през един час. И ме насмитат, и ме бият, и ме излитват. Защото аз участвам уж, ама съм там. Същото се получава. Ние трябва така да уредиме и да знаем в кой живот да влеземе, в тоя ли, лошия или в добрия. От нас зависи. А съдбата е точно направена да се движиме. И тя е поносима и е нормална. Тя не е жестока. Лоша, казваме, лошата карма и така нататък, ами и кармата не. Кармата чисто и просто изпълнява този закон на равновесните сили. Мет и барут. Това е. Значи, длъжни сме да се радваме и когато човек се радва и благодари на Бога, това е, неговият живот наистина започва да се оправя, колкото и да не е добър за момента. Защото той си го е заслужил по някакъв начин и сега си чисти кармичните последствия, кармичните остатъци. Кое е съвършенството е? Съвършенството е, направи си самият ти съвършенство у себе си, значи направи своя свят абсолютно съвършен и в хармония. Духът, душата и тялото, ум, сърце и волята на човека да са в равновесие и ще видите чудото. Чудото е следното. Около вас гори, вашата къща при пожара ще остане цяла. Пламъците и огъня е разумен. Идва наводнение, както на моят приятел Рафи, много го познават и знаят, колата му не беше отнесена от огромната вълна, която идваше, защото чисто и просто е праведен човек. 40-50 коли на паркинга, всички отиват в морето, на плажи ги заливат хубавите вълни, само неговата Форд Фиеста беше. Малък един такъв бял, седи, нито го е чупнала дъска, а то влачи тухли, дъски, работи от бутнати 5-6 паянтови къщи. Нищо. Водата се отича, отивам, суховата, паля, качвам си и си заминавам. Целият паркинг пуст, само неговата останала. Просто вика, така ми стана неприятно. Не го казвам за първ път, това е пример. Но е изключителен и е съвсем пресен пример. И още, много примери мога да имам, когато се обърнеш с молба към светлата сила и направиш връзка с нея, моментално се променят нещата. Светкавично. На летището имаше празник на авиацията на нашето летище. И понеже аз там съм завеждащ Делта клуба, по клуба по Делта планеризъм и парапланеризъм, пилотите, техниците, всичко ме познава. И един приятел на празника вика, да вземеш дъщеричката, то такова 7-8 годишно дете, вика да го повозят на самолета, откъдето скачат парашутистите. То парашути, балони, парапланери, делтапланери, празник на авиацията. Цветно, шарено, сергиите там, мъвките се пекат, биричка, всичко точно. И той ми даде, един моя приятел, детето си вика, го качи на самолет и тръгваме с него.
Хващам го за ръка и викам, сега ще минем от другата страна към стартовия команден пункт. Там има червени въжета, другите не ги пускат, ама мене ще ме пуснат. Викам. И то детето върви до мен. И точно до пистата, където е до бетона, една умряла чучулига. Птица. И детето вика, ма това пиленце тука, чучулига, чучула му се вижда. Вика, знаеш ли какво? Да, вика, пеят много хубаво и са над полето, над нивите, вика чучулигата. И го взе. И вика да го погребем, нали, и то е душа. И викам, добре. Минаваме зад хангара, намерих едно колче, почем извадих го колчето от червеното въже, викам, ще им го върна после. Отивам и изкопавам го. Да, върши нарушения, разбира се. Аз не съм чак толкова стриктен. Прекален светия. И изкопахме гробчето, сложихме и вика, Чичо Георги, знаеш ли от какво е умряла птичката? Викам, от смърт, не знам. Той вика, аз знам. От какво? От мъка. Викам, защо мъка? Виж, тя тук е пяла хубаво, а днеска, гледай, самолети, парашутисти, народа, то починало от хора. Музика, знаете какво е празник. Всичко гърми, всичко трещи. Тя е излетяла, вика, сутринта и като е видяла, е помислила, че всеки ден напред ще бъде така. А това е нейното царство. Нейният дом е долу. Нейното поле, вика, нейното небе. И умряла от мъка. Паднала и умряла. Запомнете този пример. Детето ми отвори очите. Аз уж съм духовния. Това е новата раса. Да. Защото ние си мислим, че вечно ще бъде страданието, а страданието е временно. Щастието е вечно. Казвам го и се подписвам. Две мнения няма. Може би да кажа за молитвата. Георги ще я каже след малко. Всички заедно, разбира се, но сме разпечатали Георги да я прочете. По-добре ще бъде определено. Това е шефа, той си спестява усилията, ама аз ще говоря за усилията след малко. Без усилия нищо не се дава дан. Да. Може да ви кажа отгоре какво е. Вчера, понеже за благодарността нещо питах небето и те казват, само скръбта живота дава дан на земята. После. И за това ще говорим. Така. Има една минута по моят часовник. Минути и нещо. Искам да ви кажа нещо за молитвата. Ще я кажем ние в залата, ще я кажат и много хора по цялата земя. Наистина се постарахме да стигне до много хора, за да получат помощ в много отношения, за възстановяване на здравето им, за отключване на духовните им потенциали. Тези хора няма шанс да заболеят от коронавирус и други подобни заболявания, нали? Просто имунната система става изключително силна. На човек, с който се провежда божествено лечение след молитва. Но тази молитва ще я казват и много светли същества от цялата Вселена. Бих казала от всички вселени. Защото процесът, който сега върви, е на трансформация не само на Земята, а на цялата Вселена. Всъщност, цялата Вселена и човешката, и ангелската, и божествената минават на едно ниво нагоре в еволюцията си. И след нашата работа на светлите духове, които сме тук на Земята, ще се случи така, че наистина едно ниво нагоре. Какво означава това? Христос минава едно ниво нагоре и неговото място ще заеме Елохимата Дунай. И всички ние, и всички същества, и за това ви казвам, в този час, в момента, ще се молят много същества. Не сме сами. Така. Аз ще чета на паузи, така че ще може да... Господи Боже наш! Господи Боже наш! Татко Вседържителю! Творецо на небето и земята! На всичко видимо и невидимо. Ти си светлината. Любовта. И животът.
и животът. Ти ни даряваш великите си, животворни, милости и блага. Господи, молим Те за милост. Дай ни сила да приемем изпитанията като всепречистващ огън и благослови изцелението на душите и телата ни, за да възстановим връзката си с Теб и да живеем и да се учим според Твоите най-велики добродетели. Любовта, мъдростта и истината. Господи, ще се стараем да Ти служим вярно и пълноценно през всичките дни на живота си. Твоята воля да бъде. Благодарим Ти. Слава Тебе. Амин, аум, аумен. Амин, аум, аумен. Амин, аум, аумен. Само секунда, ще чакаме. Преди да започна, не ми е много приятна думата чума, ама си е хубава, защото идва от чу, което е чудо, и ма, което е материя. Чудото на материята. Това е чумата. Чудото на материята. Защото в материята ги има тия работи. Чумата. Ще кажа, кое зачита небето за истинско даване, истинско служене и истинска духовност. Есента идва един човек, не ме е виждал, не ме познава, идва да запише неговия приятел при Силвина на лечение. Виждаме обаче, аз стоя отвънка и викам, трябва да почакаш, при Силвина идва човек, 15-20 минути, казва, ти да не си случайно Георги Извърски. Викам, да, аз съм. А той нито е чел, нито е чул, само е чул името ми от неговия приятел. Казва, Георги Извърски и Силвина, отиваш при тях. Вика, ма ти имаш много такъв духовен вид без тази брада. Я гледай, ами светиш нещо. Викам, как познаве? О, вика, аз съм бил горе. Къде си бил? Горе. Ами, вика, на тебе мога да ти казвам. Казвам, разказвай. Ще го съкратя до минимум. В чужбина, богат човек, 4-5 пъти ставал милионер с по няколко милиона, 4-5 пъти стигал до дрехите на гърба си, пак сега се е възродил и е горе-долу заможен човек. И казва, правя една сделка и изведнъж ми става лошо, душата напуска тялото и аз се виждам как лежа, набучен с системи целия, вика, отварят ми главата и ми правят операция, като изкарват един метастаз, т.е. рак на мозъка, колкото орех. Обаче аз, вика, ги гледам отгоре, а отгоре, като се качихме, посреща баща ми, който се е замила преди 5 години. 5 години вече живее отвъд, във вечността. И той ме посреща и вика, синко, до вече дойде, 10 диши си в кома и казва, после трябва да слезеш и да продължиш, Господ ти дава живота. Ама ще ти кажа защо ти го подарява. Кой зачита? И защо му е подарил живота? Макар че сега леко влачи, след това е било инсулт, който казва, нали, ама с операция, левия крак и лявата ръка, ама си кара колата и може да работи. И той каза, синко,
Бог, ти понеже си много религиозен, в нашото село има едно старо място, където църквата е разрушена, а е била църква преди 200-300 години имало. И понеже си заможен човек, милионер тогава, решаваш и вика, дигаш за няколко месеца чисто нова църква, която отиват стотици хиляди лева или евро, не знам. Не го питах. Прави огромна църква, изписва я, нагласява я, водиме я, показвам я. Старата църква, вика, която беше нищо и никаква неугледно опушена там и попа идваше от съседното село от време на време, я направи, казва, като нов блок. Направо, като замък. Вика, основни ремонти и там колко даде, колкото за нова църква. Обаче, Бог, вика, не зачита тия работи изобщо, не ти пише плюсове за тях. И викаме, добре, за какво? Направи, вика, едно хубаво голямо помещение, салонче, с кухненски бокс вътре. В същото село има дом за деца и юноши, които са безпризорни, т.е. нямат родители, за сираци. Нямат близки. И събота и неделя няма кой да ги вземе. И те седат в дома. А ти го направи, вика, и петък, още от обяд, събота и неделя, там се води едно неделно богословско училище и ти даваш пари, за да храниш тия деца непрекъснато. Понеже направи това добро, направи им помещение, направи за тия сирачета нещо, бащински и майчински, да усетят, че като отидат там, има хора, които се интересуват от тях, има топла, хубава храна и така. Иначе какво им дават в дома? Не искам да говоря, защото, виждате ли ме, аз съм бил възпитател, седмичен, в дом за деца и юноши Никола Йонков Вапцалов в село Петмогири, Доброжанско, Шуменско. Изкарах няколко години. Тия деца, само обичи ме раздавах, щяха да умрат за мене, като си тръгнах. Тогава разбрах какво нещо е вниманието, топлината и обичта към едно изоставено дете. А те стават без да искат престъпници. И така. Казва, дойде 10-тия ден и на 10-тия ден гледаме като духове с баща ми и той вика, прибирай се, защото чуй сега какво казва доктора. До леглото са майка ми, жена ми и най-малкият ми син. Той има 3 сина. А от другата страна вика, както съм с системите, един човек на инвалиден стол. И вика, навел се, така не мога да го позная кой е. И викам, тате, който човек до мене, приятел ли е някакъв, дето дошъл с инвалидния стол? И той вика, това си ти. Аз? Как? Вика, сега като слезеш, година и половина ще бъдеш на инвалиден стол. Главата ти не може да работи, двигателните ти центрове са аут сега. И след това, вика, ще почнеш, обаче пак малко ще с крака и ръката няма да си добре. И аз викам, аз не слизам. Тук ми е добре. В светлината ми е много добре и че не слизам долу и не ме интересува. Край. Тялото им го оставям. Да правят каквото знаят с него. А доктора през това време вика, вижте какво. В нашата страна, не казвам къде, 10 дни се държи човека в кома. След това вика, му вадиме апаратите и системите и изведнъж организма, ако почувства прилив на енергия и човека се събуди, ще живее. Ако не се събуди, и затова, когато му знаеме какво е състоянието, вика, вземете си с Богом, вика на майка ми, на сина ми и на жена ми. Вземете си с Богом с него. Ма той не вижда от другата страна, това е проекция, бъдеще, нали, в инвалидния стол. Той. И аз вика, сега ще извади. И аз викам, не слизам. Баща ми вика, имаш 1 минута. Трябва да слезеш. Добре, защо да слизам? Ще ти кажа защо. Защото ако не слезеш, имаш още да плащаш на кармата. Кармични остатъци. И ти не слезеш, ще ти ги плаща не жена ти. Тя няма нищо общо с тебе. Кръвна връзка. Майка ти и сина ти. Искаш ли момчето да те замести на инвалидния стол? Леле, като го чух за най-малкия ми син, той е 15-16 годишен, останалите са по на 25-30 години.
Викам моментално долу и толкова неуютно ми стана в тялото. Викам, знам. Когато изоставиш тялото си, влизаш в бос и гол в една студена бетонна стая, без прозорци, без нещо и тъмна отначало, докато дойдат да ти светнат. Не знам дали сте го изпитвали, но понеже аз няколко пъти съм ходил догоре. Така. Сега, човечеството не иска да си научи урока. Първото грехопадение не е, че кака Ева хапна от ябълката и даде на Адамчо и той хапна и викат, голямото грехопадение. Няма такива работи. Грехопадението почва, когато Евите и Адамовците започнаха да се хранят с месо, когато започна ледниковия период и растителната храна си замина почти цялата. И те се научиха тогава да се хранят с месо. И от тогава човечеството се храни с месо, иначе на него не му е дадено месото. И избива животните. Животните, растенията и минералите, от които копаят полезните изкопаеми. Това прави равновесието, екоравновесието на планетата. И понеже го нарушаваме, има цунами, има вулкани, има пожари, има хубави земетресения и прекрасни епидемии, чуми. Всичко е точно. Всичко е чудесно. Всичко е наред. Всичко е съвършено. Казвам го аз и пак казвам. Се подпише и с сърцето и с краката ще се подпише. Така. Човечеството дойде лудата крава, тръгна от Англия. Или не знам там откъде. След това дойде чума по птиците, птичия грип. След това не знам, чумата по дребния рогат добитък. Още преди 7, 8 или 10 години съм ги казвал всички тия работи, че ще дойдат и ще минат и сега пак казвам. Още веднъж, ще дойде рибения мор. Рибата, нито едно нещо извадено от морето и от океана, няма да става за ядене. Да. Ние, защото продължаваме, виждаме тия неща. Първата чума беше в растителното царство. И аз ще ви кажа пример. Всичко е примери, всичко е факти. Брястовете преди 50-60 години започнаха да си заминават. Бряста е изключително чувствително прекрасно дърво. И понеже е прекрасно и с висока чувствителност дърво, то първо напусна, това беше чумата по брястовете, чумата по растителността. Само след 10, 15, 20 години сега заминават всички иглолистни дървета, които са с игли, ще заминат от тази планета и дечицата ще ги гледат само на картинка. Не могат да смогнат да ги отсичат така бързо, боровете изсъхват. Ами защо? А нали белия бор го наричат лечителя на гората и на човека? Еми неговата смола, 10 зърнца, колкото грахови зърнца или по-малки, 10 дена, ако ги пиеш, си почистят идеално бъбреците. Освен това, ти намаляват и захарта. Но това го знаят билкарите, знаят го посветените. Значи, растителното царство, чумите сега ще започнат да продължават и много от растителните видове ще изчезнат завинаги, но ще се появят нови, защото щем не щем, ще останем само тези с висшето съзнание. Сега за сега нишето съзнание прави всичките некомфортности, неблагоприятности, всичките епидемии и чуми. И така. Значи казахме за растителното царство, казахме за животинското царство, чумите, които дойдоха и скоро чух по радиото, бях някъде, 150 хиляди бях изгодили вече от пилета от някакъв птицевъден комплекс. Ами африканската чума по прасетата, което показва, че свинско не трябва да се яде. Прасето е по-интелигентно животно от кучето. Разбира се, някои видове. Това е самата истина. И какво? Продължаваме да си хапваме мръвки. Да си хапваме. Не искам никого да направя вегетарианец, но аз знам, че природата и кака карма ще направи абсолютно всичките, защото виждам бъдещето, дали 150 или 200 години, нито едно хищно животно няма да стане и нито един хищник в човешкия образ. На Земята няма. Те не могат да съществуват вече, защото месото дава ниска вибрация. Такава ниска, че няма начин месояците да не ги хване хубавия коронавирус. Макар че той не е създаден за бялата раса.
Какво го е създало? И ако човек се казва, че е бял външно, той трябва да бъде и чист бял вътрешно. Чисто бял и вътрешно и външно. И заради това, той е създаден от колективната, световната миазма на ненавист, омраза, на противоречия, на ежбите, на непрекъснато ти противопоставяне, и най-вече на алчността, завистта, всички смъртни грехове, дето си могат да ви дойдат, но на похотливостта, на извращенията, които са. И сега искат да ни кажат, че това е нормално. Не е нормално. И в крайна сметка, само на две основни неща. Егоизъм, пълен егоизъм и неблагодарност на човечеството. Как, къде е създаден, не ни интересува. Интересува ни защо е създаден. Ами да си променим мисленето. Най-сетне да има нещо, което да подплаши човечеството. И сигурно ще стане същото, както детето ми каза. Ами човечеството почва да мисли. Дойде коронавируса, така ще бъде винаги. Няма да бъде винаги. Ние трябва да променим съзнанието си. Това е за нишето съзнание, коронавируса създаде. Да, за съществата в човешки облик, но за нишето съзнание. Той не е обикновена болест и нито ще помогнат на хората ваксините, серумите, инжекции разни. Нито маските, може да си сложи маски на устата, на носа, на ушите и на всички отвори по тялото, където се сетите. Сложете си маски, да видим дали ще ви спасят. Няма, не може да ви спасят. Не маската, а съзнанието. Казва само, например, не веднъж, моят приятел лежи 40 градуса температура, грип, такъв. Аз слизам от планината. Голяма беда. Чашата до него. Пил чай. Вика, стой на вратата, не влизай, съкън, че те хване. Мене ли? Ти ли пил тази чаша? От коя стана пи? От тая. От деца сме приятели. Обръщаме от неговата страна, чая до половината. Изпя. Викам, изпих 10-15 милиарда или милиона, викам, от хубавите вируси, които викам, от тия бацили, нали, които са опасни микроби. Ще видиш утре, като дода, има ли ми нещо? Не. Ага. Значи, от нас си зависи и здравето. И така. Тук ще спомена, значи той не е болест, която е дадена на физическото тяло, е последното. Тоест, казва се, диагнозата му слагам спиритично, психично, тогава физиологично и анатомично заболяване. Спиритично значи духовно. Вече започва духа да ни се поврежда. От грубия материализъм, егоизъм и неблагодарност. Небето прави някакви опити. Непрекъснато изпраща хора, изпраща адепти, изпраща апостоли, изпраща духовни наставници, треньори, инструктори. Тук пълно е свети. Значи на всеки един от 10 милиарда на Земята има по минимум по 4 наставника отгоре. Значи 40 милиарда са дошли. А има поне 200-300 милиона, които имат по 10 наставника. Пак стават милиарди отгоре същества, които светят и които са тук. Нощно време гледам как свети аурата на планетата. Ами ще свети, защото те с такава мощна енергия идват тук и с такава светлина. И се опитват, ама ние сме в... Знаете ли, ние сме, както казвам в моята книга Пет алмази неози, в черупковото съзнание. Ние сме в един костелив орък вътре в черупката. И толкова е костелив, че не може да се разпука, да излезе стъпчето. А от едно малко жълъче, толкова, или от едно орехче, израства огромният дъб, който може 2000 години да бъде жив. От това е. Нашето съзнание е същото. Ние растем със всеки изминат ден. Така, тук ме е мястото да спомена и още нещо. Понеже коронавируса се разпространява и надали сведенията са верни, особено за Китай, където отива по света, а няма начин да е обхване света. За да може чисто и просто да събуди човешкото съзнание. Но искам да ви кажа нещо друго. Така, питам небето, важи ли още нещата, защото упрекват много
ето какво е написано идеално тук. За това, че лечителите взимат средства и пари. И аз питам тато. Викам, тате, това някога знам, че беше грешно и така нататък. И всички знаят максимата. Даром получихте, даром давайте. Ето какво отговори той. Да. Преди 2000 години и преди 100 години тая максима още важеше. Защо? Защото на онези, които даром са получили, не са положили никакви усилия. Никакви. И моите апостоли бяха около мене, получиха дарбите и способностите и трябваше да започнат да лекуват автоматично. Станаха чудотворци. Но за целта след това платиха кеш, като си тръгваха. Сега, такива като мене, които идват, плащат предварително. Значи ресторантът е тук, за Косвална, взимам си купони, плащам, влизам, ако искам ям, ако не искам не ям. А преди това, влизаш, ядеш, пиеш, излизаш от другата страна, ама не си платил сметката. И понеже апостолите не бяха платили, всички си отидоха с тежка смърт. Или почти всички. Ами Петър лично го разпънаха на Вия Мала, на оня хубав път, където бяха сложени кръстовете на всеки 100 метра и разпъваха християните. Хубаво ли е с кръстна смърт да си отидеш? На Йоан Кръстител, разбира се, който беше по времето на Исус, му отсекоха главата на дръвника вътре в килията. Добре ли е? Значи, всички платиха по този начин. Значи, даром няма нищо. Даром им се даде, ама не. Нямаха право да взимат пари. Сега всеки един лечител, който е издържал на това, който аз съм издържал на този спартански режим в планината, и сега ще ви кажа за един мой приятел, нали? Така. Има право да взима, но пита за таксата отгоре. Ще ви кажа за баба Гюрга от Гюргево. Баба Гюрга от Гюргево чете бърбори, баети и лее восък и куршум. А освен това минава с едни конопени въжета и те лекува с въже. Вика, баба Георги, ти... имам си тарифа, Георги. Колко е? Еми вика, какво искаш? Само да ти пребая 10 лева. 5 минути. Добре, баба. Така. Ами викам да ми отлежиш восък, нещо уплах, ако имам. Ами вика, восъка е 20 лева. Ами аз искам куршум. Лееш ли куршум? Защо бе? Калай. Да, вика, по-скъпо е 30 лева. Така. А въжетата? Вика, с въжетата искаш там, аз викаш, с въжетата е 50 лева. Тя не знае, но аз знам всички тия магиоснически номера. И знам защо са конопените въжета. Какви са? Защото като те накара да седеш на тика като столче и да гледаш или свеща, или огнището, има напалено такова като камина от джак, има защо, ама тя не знае, че ти като гледаш огъня, какво се активира от тебе. Или като слушаш шумяща вода, че тече. И аз си викам, пусни чешмата, ама много вода ще отиде. Да ти шуми чешмата едновременно. Водата и огъня, бе. Това са двете най-велики сили на земята. Другата е твърдта, нали? И въздух. Това са 4 стихии. Така. И баба ми Гюрга има тарифа. Така. Ето какво ми каза небето. Евангелското слово за лечителството сега в повечето случаи не важи тая стара максима, духовната. Даром получихте, даром давайте. Защото хората казват, за който взима, аз не упрекнах баба Георга. Взима, решила. Но това е нейната тарифа. Но отивам при един приятел, който ми каза, 60 лева взимам за 30 минути. И аз отивам и викам, я ми направи един сеанс и намеря. Добре, легне на дивана. Ставам и той вика, ти ако искаш плащаш, ако не искаш не плащаш. Аз вика, има хора още отвънка в чакалната ми казват, на той няма да му взимаш пари. Аз искам да ви кажа, той човек е минал по моя път, значи той е имал такава служба, никаква собствена нито воля, нито избор. Всяка минута. Искам един от вас да стане и да каже, ако издържал 43 дни само на вода, никаква твърда храна и 13 дни без вода и без храна,
Лично аз съм издържал 9. Той, който седи пред вас. 9 дни повече не можах. Той е издържал 13. Не е ли заслужил? И небето му казва 60 лева и той взима 60 лева. Вика, аз не взимам. Но накрая на всеки месец, вика, десятъка, слагам му в плик и небето ми казва на кой да го дам. Познати и непознати. Включително и на мен. Дава ми. Вика, небето ми каза, че си много зле финансовите и тази пари. Да, трябваха ми. Ето ти плик. Не се шегувам. Това е истината, която казвам. И така. Значи, евангелското слово работникът заслужава своята заплата. Значи работникът е положил усилия. И като полагаш усилия, заслужава своята заплата. И другото. Значи, давно получихте, давайте, всички ми го цитират на мене. Но когато им казвам, ами в Евангелието пише, работникът заслужава своята заплата. Аз работя на духовния фронт. Аз съм духовен жътвар. Вие сте материални жътвари. Няма ли право да получа нещо за плодовете на своя труд? Ето какво пише. Стопанинът пръв трябва да опита плодовете на своя труд. Това е другата максима. Сега това важи тая максима. Човекът положил максимум усилия, духовно, душевно и телесно напълно чист, тогава получава дарби, способности и таланти. И те не са дадени даром. Защото малко или много ти си направил усилия. Сега ще ви прочита нещо за усилията, за да сме съвсем наясно. И за благодарността. Тарифата непрекъснато ти се казва от небето. Това показва, че това е еквивалент на благодарността, тъй като хората са изключително неблагодарни. Аз лично имам един пример, когато казвам кой лечител и как няма значение, излекува един богаташ. Джипа му е 100 000 евро, отвънка седи. И той извади и даде 20 лева. От рак. Не го укорявам. Не мислете, че нито го критикувам, нито го съдя. Само казвам като абсолютен факт. Аз съм забелязал духовните хора с щедри. На материалиста, като му кажеш нещо за пари, той подскача толкова. Ма как? Ама я гледай, вие обрахте държавата и вие взимате и така нататък. Да, защото си материален. И защото може да носиш. 45 лева са ми маратонки. Маратонки от 200 лева. Може да си купиш якия. Якия няма 25 лева. От китайски магазин. 18 ли беше, колко не знам. Значи, може. Якето 300-400 лева. Всичко малко, а не може да си спестиш 1000 лева и когато дойдеш при Георги Изволски и той те лекува, като ти казва 1000 евро, ми ги оставяш. Толкова ми е тарифата. Небето ми е казал 1000 евро, когато лекуваш някой. А други или безплатно съвсем. Значи без нищо, даром го лекуваш, но този човек е заслужил. Не всеки. А другия като дойде, на някой вик, да той ще му вземеш 3000 евро. Той е много голям скъперник. Да го заболи сърцето. И викам, ако може да припадне тук, не, ти ще го спасиш. Сега ще ви прочета нещо, за да разберете за усилията. 64-то стъпало от златните стъпала. Усилията са по-ценни от резултатите. Слушайте внимателно. Една жена ми разказа. Имам един изключителен детски спомен. Беше лято и голяма суша. Царевицата на нивата ни започна да се увива и ако нямаше дъжд още някой друг ден, щеше да изсъхне. Нашата нива беше първа до реката. След нея имаше други. И реката не беше далеч, но трябваше в каманака да се направи вада. Нашият род покани всички, чието ниви бяха наоколо, да се включат в копаенето и така общо да се спаси реколтата. Всички отказаха. Нашите започнаха сами в голямата жега и в твърдия каманак. Помагахме и ние децата. Жените и нас не освободиха по зале слънце, а мъжете копаха до късно. Призори, някъде загърмя и заваля дъжд. Когато отидохме сутринта на нивата, само нашата нива беше полята обилно. Дъждът беше валял точно до слога. Слога е границата със съседните ниви. На нито един съсед не беше паднала и капка вода. За да видят това чудо, дойдоха селените от 3 села. А именно това чудо ми отвори истински очите за Бога. Някъде по Благоевградско, там когато бях,
една жена ми... Не си спомням, нито нищо. Но съм го записал. Видяхте ли усилията? Още валата не е направена. Но вие мислите, че великата светла сила не ни гледа и не ни е взела на отчет. Всеки един от нас е на нейната длан. Ето тук. Стои, гледа го и му коли шапка. Да видим аджеба ядат. Той върви ли по правия път или не върви? Чайте да си видя от сламките. Тук. Кое? Тъмната сила. Тъмната сила, ще ти кажа, че едно споразумение направих преди 2-3 месеца с шефа на тъмната сила. Ходих до там, аз не исках да отида. Видях го в човешкия вид, къде живее, на последния етаж на един небостъргач и така нататък. И почва да работи за светлата сила отгоре надолу. Обаче, знаеш ли, веднъж влизам при един кмет и кметът вика, слушай, усеща ми е бостана. Върви кажи на пазача да ти откъсне 2 дини от моя бостан на кмета и ще ги туди колата. Там съм бил даскал. Просто селски даскал. Добруш. Това е по бостанско време, лятото. И кмета, понеже ми приятел, влезнах да си поговорим. Той ми каза, отивам и он вика, не. Значи кмета дава, падания не дава. Точно това беше поговорката, ама точно се падна на мене. И аз викам, така 1 диня, айде не давай 2. Нали, Белоне каза 2 или колкото искам, ама 2. Така. Значи, точно това е сега. Кметовете и на... Аз и викам братовчерите, защото са братовчери. Ама сега ще почва да и викам братя. Защото почват да работят за нас и това е толкова явно. И тя не е вече тъмна сила, леко може да е тъмна, защото още е сива. Тъмно сива, след това става светло сива и след това става бяла като яките. Това е. Споразумението вече е направено. Не, това става въпрос, че звучи малко самохвално, но какво да правя? Трябваше да отида, аз да отида лично. А мрънках на Господа и 3 пъти му отказвам. Викам аз да пътувам 5-10 часа с самолета, работи, разправи. Не искам да си седа в хубавата България. Ставаш и заминаваш. Ти, затова съм те пратил с крачетата, лично с присъствие. Само присъствие си иска. Нищо друго не се иска от тебе. Така. Идва при нас със Силвина една жена, наша позната беше пенсионерка, вече журналистки. Вика, Георги, единия ми бъбрек е много зле и така нататък. И сина ми, дъщеря ми, докторите викат тук до 1-2 седмици, даже имам дата определена да ми направят операция, да го махнат, той не функционира и така нататък. Прави една проверка, питам, защото аз нямам право да лекувам. Силвина, сега всички дарби има мои и даже и по-големи. И викам, слушай, бъбрекът тя работи 25%, лягай тук, сега ще ти направя един сеанс. И отгоре ми вика, небето, с 6 сеанса бъбреците и други работеше към 50-60%. Вика, а тя има киста на един. Ще почне да й работят на 90%, повече не. Стига и 90%, защото жената вече е пенсионерка, възрастна. 90% е идеално. На кой от младите хора, ако си провери, ще види колко процента му работи. И направих и сеанс и тя си замина. И се обажда и вика, няма да идва. Ма как няма да идваш? Няма 100 км от твоя град до тук. Накара и някой сина ти, братовчет ти да те докара. Не, аз ще си правя утре операция, защото ще изпусна 3000 лева по клиничната пътека. Ама викам, след това аз не искам нищо. Тя вика, не, ще ги изпусна, ще си махна си бъбрека. След 1 месец я виждам, даже се хванала на работа. Обаче след още 4 месеца си замина. Другия бъбрек се повредил, спрял да функционира и край. До там. Това е вярата. Казах и, ела ще го възстановя, защото когато си отиде, тя ми се обади по телефон и вика, знаеш ли, че 24 часа пишкаме едни твърди работи. Ами да бе, той се люпи, онова. И в момента викам, аз направих една връзка и викам, в момента бъбрекът ти работи 45%, бе. Още 5% и почва става нормален, над 50% почва да си работи добре. Не ме послуша. Така. И ето сега какво значи благодарността. Пак един пример. С един
близък мой, вече ми е приятел, така да се каже. И той, понеже е бил преди 7-8 години много зле. И отива при една екстрасенка. Добре, хубаво. И тя го излекува. Той има 2 заведения, такива сезонни, не казвам дали са на планината или на морето. И за благодарност, едно от голямото хубаво заведение, половината и го приписва на нея с всичките му работи. Десетки, стотици хиляди левове сигурно, или евро, не знам. Ето и след 2 години се запознава с мене. И почва да се оплаква, че не му върви и така нататък. Обаче станахме по-близки и аз му викам, знаеш ли, ти нещо си бъркал в съдбата, бе, я тук седни и кажи. И той каза това. Абе, подарих, вика, на една, обаче знаеш ли сега какво стана? Сега почвам да я съдя, защото тя иска да заграби и моята страна и издава разни фалшиви документи. Как бе? Цялото заведение го иска, вика, това и аз да остана само с другото. Тя вика, знаеш ли какво стана? Беше прекрасен човек, добър, свесен и така нататък. Изведнъж като дойде само 1 сезон, вика, големите пари с мъжа си, видя и на другата година стана съвсем различна, а мъжа й казва, само да дойдеш с брадата ще те посреща. Само да влеза в моята половина на заведението, където е законно. Викам, леле, какви си ги надломил, бе? Мите, ти нормален ли си? Ма ти си се набъркал толкова дълбоко в съдбата и в кармата, ти си повредил тия хора. На нея е дадено да бъде проста селска лечителка на най-ниско ниво. И те излекува чисто и просто, защото не тя те лекува. Бог те лекува. И когато аз направя на някой добро, му казвам, благодариш номер 1 на Бога и след това на мене, че сега съм от дясна ръка. Сега в момента. Само това. Сбъркате ли това край? И той вика, сега се съдя, защото те са завзели от моето извън сезона, отиват, си имат маси, столове, работи, хладилници, абе направили на нищо. И викам, спираш всички видове дела, затваряш устата на адвокатите, 2 си наел. Имаш пари. Спираш и оставяме всичко на Бога и ще видиш Божията сила. И той вика, ама не може да бъда аз млък, нали вече си ми приятел. Писал си ми си, че си ми приятел. Като си ми приятел, аз ти давам най-добрия къл. Спираш всичко, благославяш ги уния и казваш, живи, здрави и благословени да са. И това е. Точно минаха 2 години, верно, бавно. Но след тия 2 години екстрасенката стана неизлечимо болна и не може да си излезе от селото, а мъжа я гледа и сега цялото заведение остана свободно и той вика, оттам няма никой, което беше мое си го вземах и половината ще седи така. Всичко си дойде на мястото и на тебе сега чак почва да ти върви, нали? Да, вика, 4-5 години, вика, бях много зле. Викам ти, слушай, сега ще ти кажа какво си направил. Сега и на вас ще го кажа. За да слагате винаги номер 1 светлата сила над нас. На един припада, отива в болницата, доктора, хирурга, най-добрия се случва на дежурство, вечерта отива, реже го, оправя го, нагласява го всичко и на другата сутрин се събужда в реанимацията, след това го изместят в другото, бързо почва да му минава, обаче той като се събужда сутринта, гледа една медицинска сестра, шета около него и така нататък. И той вика, много ти благодаря, добре ли са вече? Тя вика, добре си бе, всичко е точно. Вика, и на тази същата сестра казва, аз съм много богат човек, слушай, дай ми сметка да ти прехвърля 100 000 евро и моята вила на морето да ти я прехвърля. На медицинската сестра, която е подавала инструментите на доктора. Сега разбрахте ли какво правите? Когато благодарите на тоя и на такива като мене. Най-напред се благодари на Бога и след това на мене може да ме позлатите отгоре до долу. Да, имате право, ако сте богата, ще ме позлатявате. 2 дни няма. Но най-напред чисто и просто една благодарност към Бога. А това позлатяване е вашата благодарност, че съм ви излекувал. Материална. Вече ако не се даде материално нещо, няма. Срещам на улицата един мъж и една жена, он ходи едва и аз му казах как да се оправи. И случайно в джоба си, не случайно винаги имам или по един молитвеник, или от моите казани визитни картички, златните песачинки.
Джоба ми имам за раздаване. Тях безплатно ги давам. И това. И на жената сега казвам, виж, нека мъжът ти чете, отбелязах 3 молитви от тук. И викам, ще се почувства след няколко дена по-добре, след 45 дена, ако вярва толкова, колкото мене, ама малко, викам, толкова от мене, ще бъде здрав. Ако не, викам, ще продължи, но въпреки всичко ще има много голямо подобрение. И жената вика, колко струва тази книга? Аз викам, не бе, подарявам вие. Колко струва, бе? Ми викам 8 лева. Тя извади 10 лева и ми ги дава. Гледам бедни хора. И викам, да, благодаря ти, ти си знаеш урока. Да, за да ни не се намери лек, вика, върху нас, да хване декиш, както казва народа, трябва да си платиш с парични знаци. Може и златна монета. Един ми беше оставил 2 златни монети. На мене. Да, малки, обаче златни. 24 карат. Купили от банката. Викам, добре, защо не български пари? Що ходи и си, бе? Не. Искам да ти дам злато. Да, злато иска да ми платя, затова и викам, дано ме позлатите. Идеално ще е. Защото Господ не ме е позлатил. Знаете ли какъв ме е направил? Диамантен. Знам аз. Нали? Диаманта е по-скъп от златото. Добре. Ами в общи линии, дано ме разбрахте, защото сега ще дам думата на шефа. Той тук ще ви говори и го слушайте внимателно, защото наистина е много напреднал в нещата. Преди 6-7 години Господ ми каза, като стана на каква възраст, ама аз не казвам да годините колко, защото ще кажа. Вика, ще ти дам всички твои дарби способности, даже по-големи. Беше преди 6-7 години. И аз си го казвам, ами и тя не повярва тогава. Добре. Ще прочета няколко неща от учителя. Мирът носи Божията радост. Радвайте се на това, което става. Не скърбете за това, което не става. Всяко нещо, което става, е от Бога. Всяко нещо, което не става, е от хората. Скръбта е нещо много егоистично. Всички хора, които са скръбни, мислят само за себе си. Щом Бог изгрее в душата на човека, всички облаци, болести, страдания и противоречия изчезват. Тогава настава мир и радост в душата на човека, каквито той не си е и представил. След всяко страдание, след всяка скръб идва радост, съответна на скръбта. Стремете се поне един час през ден да гледате на хората, като че вие сте в тях. Техните страдания и радости да бъдат ваши. Постигнете ли това? Вие ще изпитате голяма приятност, ще забравите себе си, ще забравите вашите страдания и ще се слеете с общото, с цялото битие. И по този начин вие ще се освободите от излишни мъчноти и страдания. Тук мога да отворя една скоба, да дам пример със себе си. Когато започваше други години житния режим, аз броях дните кога ще дойде деня да си хапнем ангелската супичка. Нали? Малката и благинка за тялото да дойде след все пак този аскетичен режим. Тази година бях толкова заета с хората, с които ежедневно работя. Това са десетки хора всеки ден, които идват. Стотици, на които пиша всеки ден и участвам, нали, в много процеси. Бях толкова ангажирана в това и толкова бях ангажирана в това да помагам, че направо забравих, че е дошъл 10-тия ден и изкарах житния режим 11 дни и се захраних де-факто на 12-тия. И това наистина спестява страдания. Георги каза за апостолите и за мъченическата смърт, с която са си заминали. Защото наистина няма нищо даром. И когато ти живееш със страданията на хората, твоето страдание намалява. Така, наистина е така. Човек, ако успее да забрави себе си, и ето, той казва, поне за един човек, нали, си представете и се опитайте да се поставите на негово място. Всяка скръб и всяко страдание са резултат от нарушаване на великите Божии закони. Радостите пък са резултат от изпълнение на волята Божия. Повече от 10 минути да не се плаче. Даже 5 минути, когато плачеш, е достатъчно. Само в събота няма да плачете.
Тогава ще сте радостни, весели. И великият човек и обикновеният човек страдат, но великият страда и се повдига от обикновения, се ожесточава. И 100 годишен да е човек, щом е весел, разположен, той е млад. Когато пада духом, не е млад. Знаете за Ботев и Левски, дето казва, приятелят ми Левски е с светъл, лек характер. Нечут характер. Нечутър характер. Нечут характер е точно. Приятелят ми Левски, студ, дърво и камък се пука, а той, щом си отвори очите, пее. Да. Същото мога да кажа и за Георги. Не, че да се похваля с Георги, но сме преживяли толкова неща и той винаги е весел. Винаги разказва някакви весели истории на фона на... Наистина, понякога има много тежки дни, в които се справяме, дето казват за плащането. Когато ти си платил родова карма, когато си платил кармата на страни, не завърши процеса да ви кажа с пречистване кармата на земята. Преди няколко дни с Георги се молихме за създаване на колективно квантово поле, за да може вече тези негативи да не се прехвърлят върху всеки един от нас, които участваме в този процес на глобално пречистване и повдигане на Вселената, но да се прехвърля вече в това колективно квантово поле. Също се молихме за това колективно квантово поле да се помогне, за да имаме по-силна телепатична връзка, всички ние помежду си, и за това божествените идеи да се спускат към него, чрез всеки един от нас, които сме проводници на Божественото. Така че тези идеи да се въплъщават на земята. И когато всичко това е преминало през те, повярвайте, имаш право. Имаш право да получаваш. И понеже, аз проверявах, примерно, апостолите на Исус. Когато той по цял ден се е молил, той всъщност се е молил за кармата на Вселената. Не само на земята. Но апостолите не са участвали в този процес. И в този смисъл на тях им е дадено даром. Те не са минали през тези тежки страдания. Кармата на Исус се е прехвърлили на едно специфично място. Чуждата, не негова. Той каква карма е имал? Няма карма. Но са му прехвърлили негатив чужд и се е прехвърляли на едно място, което аз наричам канал за връзка с социума. Когато там имаш негатив кармичен, неминуемо ти си подложен на хули, на негатив от хората. И той по този начин е изкупил всичко. Така че наистина ние сме си поетили, особено с пречистване кармата на Земята, което започна, всъщност от до вечера започна пречистване кармата на Слънчевата система. Тия неща едва ли някой би повярвал, нали? Но когато го живееш това нещо, всеки ден, нали? Така, добре, отвори скоба за това нещо. Но когато страдате със страданията на другите, само по този начин вие ще се освободите от излишни мъчноти и страдания. И за младостта, това, което казах за Георги, че той винаги е весел. Бъдете доволни от малкото, което денят ви носи. Не мислете за утрешния ден. Той сам ще помисли за себе си. Благодарността и доволството внасят радост и веселие в човешката душа. Тук има един цитат от един Жан Пол Рихтер. Радостите са нашите криле, а тъгите нашите шпори. И от Хенри Уърд Бичър. Радостта е по-божествена от тъгата, защото радостта е хляб, а тъгата – лекарство. Хубави неща. Наистина небето постоянно изпраща мъдри хора, чрез които Божието Слово работи, твори, променя съзнанията. Не е вярно, че човечеството не се е променило. Много се е променило. Много е напреднало. Но има и много същества, които все още имат да учат. И заради това така изглеждат нещата. Как да култивираме радостта и да се справяме с скръбта? Георги е говорил за тричния код. Опитайте се да погледнете от човешка, от ангелска и от божествена гледна точка това, което се случва. Да погледнеш по-отвисоко, като наблюдател. И да го погледнем от... Скоро една жена ми писа за някакви нейни тревоги. Казвам, сигурна съм, че утре сутрин това вече ще ти изглежда като незначително.
Защото когато, как да кажа, то не че времето лекува, но когато си твърде много вглъбен в това чувство, в този проблем, ти виждаш само него. Когато се отдалечиш от това нещо, т.е. времето те отдалечава, нали така? И когато времето те отдалечи, ти вече не си така вторачен. Ти виждаш една по-широка картина. И така, ако можем да погледнем целия си живот, всичко, което сме създали, всичко, което сме преминали на фона на това страдание, което сега ни е дадено като изпит, за да ни научи на нещо, то вече не изглежда толкова голямо. Така, приемане и смирение. Много важно. Защо ни се случва това? Нали? И смирението. Какво да променим? Постоянно ме питат хора, къде имам да работя, какво имам да променям, къде съм сгрешил, че пак нещата тръгнаха, нали, в недобра посока. Нотка на веселие, това, което казах за Георги. Винаги, ако можеш, във всяка една ситуация има и добра страна. Да я видиш, дори да се развеселиш, нали, с това нещо, което ти се... ще кажеш, гледай сега какво нещо стана пък. То не е чак толкова страшно. И една шега, едно такова нотка на веселие много разведрява нещата. Прошка. Най-важното. Защо този човек ни е ограбил? Защо ни е наругал? Защо ни е ощетил? Има защо. Това, което казах, може да е наше, може и да не е наше. По-често при духовните хора не е тяхно. Те носят чужда карма. Те са за това дошли тук, да помогнат на по-слабите човешки души да преминат нататък. И заради това на тях е прехвърлен чужд негатив. И те страдат заради този чужд негатив. Но все пак си имат и нещо лично, което не са преодоляли. И точно там трябва да се търси. Какво е то? Ако е в отношение с човек, как работи прошката? Аз днеска публикувах формулата, понеже е такъв ден. Формула на всеопрощението. Кажете си го днес тъй. Господи, искам прошка от всяка душа във Вселената. Давам и прошка и я благославям. Винаги първо искаме, защото повечето хора казват, ама как аз му простих, нали, че той така ми направи. Ма ти му прости, ма ти не знаеш каква карма те свързва с този човек. Обикновено има такава. На 100% от случаите има такава. Има нещичко недоизчистено, което всъщност ти чрез това страдание, което ти се дава, си го изплащаш. И ако погледнеш по този начин на нещата, че всъщност ти се дава възможност да си платиш сметката, за да можеш леко и чисто да продължиш нататък, тогава наистина е много по-леко. Като минават неща, си казвам и добре, и това е имало да мине, и това приемам го, благодаря. Имало и това. И така, нещата са по-леки. Благодарност. Благодаря ти, Господи, че ми даде възможност да се поправя, да премина през този изпит, за да стане душата ми още по-силна, духа ми още по-мощен. Благодарност. Състрадание. Това, което казах и по-горе, ако ние се откъснем от собственото си страдание и успеем да погледнем другия, който може да изглежда, че той ни е причинил това страдание, но ако ние успеем да влезнем в положението на този човек и да го видим и изпитаме дори състрадание към него, нашето страдание намалява в огромна степен. Щедрост. Ние можем да изпитаме истинска радост само тогава, когато даряваме радост на другите. Скоро работех с една жена, като стана дума за неблагодарност. Казва ми, да, аз лекувам, има цена. Тя се обръща към друг човек, при който няма цена. Обаче този човек няма тази сила, която имам аз. И след време жената, след няколко дни, ми пише, че много зле се чувства. Проверявам защо. Заради скъперничество. Даже тя се чувства по-зле, отколкото е била. Защото тя всъщност се проявила за пореден път скъперничество, решавайки да си спести и да не даде нищо за това, че някой ще я лекува. И съответно положението й се влошава. И тя ми пише, моля те, помогни ми.
много съм зле и така нататък. Аз работя с нея. Аз работя дистанционно. За молитвата не е нужно човека да е до теб, нали? Въпреки, че когато е до теб и работиш и с ръце, нещата се ускоряват, нали? Доста. Работя дистанционно, моля се за нея. Когато се моля за такива хора, с които има... Аз се моля за милост за такива хора, които са най-тежките, как да кажа, господарите на кармата не ги държат и не ги пускат. Тежките грешници. Когато моля за милост, понеже с Георги сме едно и също нещо, кармата на този човек се прехвърля върху нас за известно време. И в този смисъл аз, нали, това ако не е плащане, не знам какво е. Физическо страдание изпитва заради това, че работиш и помагаш на друг. И при което казвам, да, и направи някакво дарение. Дори не казвам, нали, че има цена някаква. Казвам, направи някакво дарение. И тя казва, откъде на къде ще правя дарение? Ама аз не съм искала помощ. Ама аз ти изнудваш хората, нали? Ти извиваш ръцете на хората. И си казвам, наистина някои неща има защо да са така. Сега, ако може да продължим с съвършенството и с... В обучението, което водя, съм дала божествените иерархии. Искам сега отново да обърна внимание вече на един по-широк кръг хора върху това, защото съм допуснала и грешки, и неточности. И ми се иска сега просто да остане това знание вече пред повече хора, което си е, смятам, в може би 99% вече нещата са точни. Защото когато говорим за съвършенството, съвършен е само Бог, нали така? Ние се стремим към съвършенството и затова този принцип се нарича божествен принцип, принцип на съзидателност и стремеж към съвършенство. Въпреки че има едно магично качество, което се нарича да станеш еманация на Бог. Има велики духове, които когато слезнат в някакво отношение, по отношение да кажем на една дарба, те стават еманация на Христос. Мога да ви кажа, че за Георги това е Словото. То все по-силно работи. Тоест, едно отношение ти вече си съвършен. Но само в едно. Има още много. Мога ли да кажа един цитат? Да. Искам нещо да ви кажа. Избил съм много животни, птици и риби. Изповед правя. Обаче, духовното съвършенство на човека започва тогава, когато той започне да вижда равенството на всички живи същества. От боболечката до слона и до човека. Всички имат право на живот. Затова сега и мравка гледам да не убия, и муха. Сега веднъж чумата слиза командировка на земята и Архангел Михаил е дежурен по КПП. И вика, къде ма? И тя вика, слушай, Господ ме прати да взема от еди кой си град 20 000 души, да ги приберат, 20 000 човек. И той вика, бе, колко е този град? 1 милион. На 1 милион 20 000 няма да пролечи. Влизай. Давай и виза. Влиза. Тръгва си след една седмица и Михаил вика, слушай, колежки, свърши ли работата на Господа, какво стана? Да, заминаха си 200 000 и си прибирам. Ма ти нормално ли си? Аз те послах за 20 000, 200 000. Моите души бяха 20 000. 180 000 умряха от страх. Това е сега за коронавирус. Можете да бъдете абсолютно убедени в това. Страх. Ма ти не се плаши. Ти почисти тялото, душата си, най-вече да чистиш себе си вътре. Нещата, станеш един чист, почтен, нормален човек. Съвестен. Защото, това, ще кажа още един постулат. Загубиш ли богатство, загубиш ли имане, малко си загубил. Загубиш ли приятелство, много си загубил. Загубиш ли съвест, всичко си загубил. Така, добре. Божествените принципи, те са 12. Един от тях е принципа на съвършенството. В последните беседи се опитвахме в течение на месеци да говорим за един от тези принципи.
Говорихме за истината, за доброто, за любовта и днес темата е съвършенството. На хората, които са карали обучение, и предполагам има такива в залата, искам да обърна внимание, че съм разместила местата на принципите. Това е много важно, защото всъщност 12-те тела на човека съответстват на 12-те принципа. И по този начин вече ги подредих в тяхната точна последователност. Така, съвършенството е последния принцип. За него как го нарушаваме? Може да ги прочетете нещата. Неблагодарност, мързел, невежество, лентяйство, изоставане на работата, да си спестиш усилие, да работиш механично, отказ да се самоусъвършенства. Скоро имаше случай с една такава приятелка, на която небето се опита да й възложи отговорна работа, свързана с общото. И тя каза: не, аз предпочитам да продавам обувки вместо това. Значи, отказ да се самоусъвършенства, когато човек прояви това, това е много тежко. На теб ти е дадено, вложено, цялата ти еволюция, много прераждане е минала и ти си го заслужил всичко това и си го изработил и ти отказваш да го ползваш. Съответно те връщат много назад. Губиш си ги тия дарби. И това го откривам при духовни хора, които имали са примерно лечителите. Не е никак лесно да си лечител. И има такива хора. В един момент каза: аман бе, Господи, вземи ми тая дарба, не издържам повече. Народ, навалица, по цял ден ми плачат, мрънкат. И му взима дарбата, обаче след няколко дни нещо му се случва. Имаше една жена, ми беше разказала наскоро как пак по подобен начин лечителка, която измолила да иззема това бреме. И за да може да отиде, не знам, на някаква почивка или нещо. И станало така, че след това се разболяла и не можела да ходи. И така и не отишла на тая почивка. Съвършенството. Това е общо взето професионалната изява. Как човек си върши работата. Дали я върши с сърце, с ум, дали участва с цялото си съзнание в това, което прави, или то витае някъде друга да си мисли за нещо друго, как ще се прибере, си хапне или нещо друго. И нещата вървят механично. Божествената дарба, свързана с съвършенството, това е материализацията. Наскоро един приятел беше при мен и ми разказва един случай с Вера Кочовска. Тя е била изключителен материализатор. Не толкова лечител, въпреки че имала и изключителна лечителска дарба, но материализатор. И казва, влизат при нея борци по това време, нали, както е било, с чували с пари. Обаче тя вижда, че не може да ги лекува тия хора, защото са много грешни. И за да ги постави на място, им казва: вие какви сте, бе? Вие какво си мислите, че като влизате с тия пистолети при мен сте голямата работа? Я да ги видим тия пистолети, работят ли? При което те отварят пистолетите и се оказва, че гилзата са се отделили от патроните. Нали? Това е мисълта, която се материализира. Когато човек със силна мисъл го прави, разбира се, това трябва да се прави само за добро. Почнеш ли да го прави за недобро, дарбата ти се отнема. Почнеш ли, за да си храниш егото, да покажеш аз какво мога, както мисля, че и с нея се е случило, имал такъв случай, дарбата ти се отнема. Материализация. Когато почна да се отключва при мен тази дарба, почнаха да изчезват предмети. И дематериализация ответно. Изчезва нещо в къщата. Бе, беше ми в чантата, няма го вече. Как така? Къде изчезна? Къде? Не е вече тук в това измерение. Задигнали са го ангелите. И мога ли да измоля да се върне? Понякога мога, друг път не. Трябва му на някой някъде другаде. Взели са го и са го изпратили там. Дематериализация. Когато тази дарба е активна, значи когато човек в много прераждания съвестно си е вършил работата, му се дава вече творчество. Дава му се материализация. Творчество в някакъв аспект. И дава му се магично качество, лекота, левитация. Левитацията се получава в определени моменти, разбира се. Не е постоянно да хвърчиш във въздуха. Обикновено когато се молиш, когато пееш. Най-често е когато се молиш.
Скоро имаше един човек при мен, холандец. Гледам най-силно магично качество – левитация. Казвам, ти си летящия холандец. Той казва, ти знаеш, че аз наистина като бях малък се отделях от земята. Имаше спомен за това. Беше още в много малко прераждане. Като си в малко прераждане, дарбите стоят. Така, тук има едно нещо, което показва как се материализира една идея. Всъщност, колко звена от духовния свят участват, за да може ние да кажем, Еврика, музата дойде, вдъхновението ме удари по челото и аз разбрах какво е нещото и сега ще го направя. Обикновено не случайно казват, независимо един от друг учените откриха. Това не са учените, просто духа е решил да даде на земята това ново нещо по този начин. Значи има светилник на съвършенството. Те са 12 светилника по 12-те принципа. Светилника на съвършенството съставя план. Какво? Голям план. Този план може да е 1000 години напред, как ще се развият нещата. Обикновено е така. Ангелите от елохимния свят правят стратегия. Ангелите от предверието на елохимния свят правят детайлна програма. Ангелите от ангелските иерархии, музите са от тях. Скоро с нощи проверявах откъде са музите. Значи тези ангели от ангелските иерархии, те са вдъхновители и приносители на идеята. И те правят връзката със съзнанието, което я възприема. Значи, погледнете за една идея, за да се случи, дето ние си казваме, нашето его си казва, колко съм велик, какви неща измислих. Всъщност, винаги зад всичко стои духа. Абсолютно. Тези идеи, когато се възприемат от природен дух, елфи, саламандри, аз не съм говорила за това в обученията, но за всяка стихия, за всеки един от 4-те елемента стоят огромни иерархии. Значи Агарт и Шамбала, това са иерархии от ангелски, от божествения свят, които са тук на земята и участват в управлението ѝ. И аз ги наричам природни духове, защото те са от иерархиите, но понеже участват в управлението на тази планета, в този смисъл те са свързани с нея, може да се каже природни духове. Но когато такава идея вече я възприеме природен дух, който работи, да кажем, на една планета, той започва да работи за въплъщаването ѝ, да прави цветенцата, както правят елфите. Затова казват, цветята са деца на ангели. Ангелите са ги, като мисъл, оттам са преминали и вече някой тук материализира. Или когато вече човек приеме тази идея, той чрез някакви творчески процес работи за материализирането й. Тук виждате, също това е ново, 12 елохима, които всъщност работят за всеки един от принципите. Казвала съм, един от тях сега е на земята и работи. И това е елохимът на справедливостта. Не случайно работим с кармата и всичко, което се случва. Така. Толкова невероятно съвършено е подреден духовния и божествения свят. Ако говорим за съвършенство, това е там. За мен е невероятно как се разгръща плана, как работи чрез толкова много милиони същества и всеки един по някакъв начин участва в този процес. Споделяйки си с хората и виждайки как работи, просто наистина се изумявам. Абсолютно съвършенство. И синхронност във всичко. Значи, има Христово, божествено и всемирно съзнание. Христовото съзнание се дели на 3 нива. Ангелски иерархии, предверие на елохимния свят и елохимен свят. Така, ангелските иерархии. Между другото, подредени са също по принципите, само че отзад напред. Ангелите отговарят за принципа на съвършенството. Всички те са материализатори. Когато видят човек, който е ангел на земята, който е дошъл въплатен в човешко тяло, но всъщност като дух е част от дух на ангел, той винаги най-силната му дарба е материализация. Ангелите са материализатори. Те, между другото, не са от човешка еволюция, те са природни духове, които са еволюирали. Така, архангелите тук са дадени всичките 12 иерархии.
Пак са по принципите, по 12-те принципа. Михаил, който де-факто е любовта. Но те не са един. Много хора казват, и се помолих на Архангел Михаил. Архангел Михаил не е един. Те са хиляди, може да са милиони, не знам, може да са милиарди, може и повече. Но това са група същества, които работят за този принцип. Така. Но все пак ние условно сме им дали някакви имена. Аз ги наричам в множествено число. Самаелите, и ходуилите и така нататък, защото не е един. И така иерархиите. След това са началата, свързани с принципа на умереността, властите на състраданието, ултарите на благоразумието. Тук за хората, които са карали обучението, са добавени няколко иерархии. Иерархиите са 12, всичко е по 12. Но има един 13-ти елемент, нали? И това не е фатално число, както много хора казват. Защото 13-ти елемент, знаете кой е? Значи Христос. 12-те апостоли Христос, нали? И той тук ще го видите в... Само още малко да довършим. Така. Еловитите също е нова иерархия, която преди... Знаете ли как ги откривам? Идва някакъв човек. Какъв е? Каква иерархия е? Не от тези, които знам. Значи е нещо друго. Какво е това нещо? И минава мисъл. Еди какво си е. Между другото, днес с молитвата за помощ, това е едно от нещата, които ще видите като ефект. Защото днес се работеше точно с канала за връзка с Бога. Когато този канал се отвори, човек започва да чува глас, като различава мъжки ли е, женски ли е. Това е като мисъл, не е глас, нали, да е по-отдял. И това вече е пълното водачество. Просто оня ден така ме събудиха. Силвина, викам, кой е съседката ме вика, събуждам се, няма никой. Така, за днес, затова беше един от ефектите на молитвата, ще го видите. Между другото, някои вече ми разказват за такива неща също. Еловитите, господствата, Михаилите, воинската иерархия, свързани с принципа на доброто. Принципа на доброто дава защита. Всъщност Михаилите тук за това помагат. Те са защитници. И това не е Архангел Михаил, това си е отделна иерархия. След това са престолите, братята на истината, както ги дава Щайнер. Херовимите, братята на мъдростта, също от Щайнер. И серафимите, братята на любовта. Най-висока иерархия в ангелските светове. По подобен начин, със същите имена, са устроени и другите две нива на Христово съзнание. Да ги видим. Предверието, виждате ги. Тук вместо херовими се появяват сатанаилите. Това е иерархия, която участва в управлението на Вселената, но която работи с нисшия астрал. Да кажем така. Те са изпълнителите на кака карма. Всъщност господарите на кармата са точно сатанаили. Те затова са толкова строги. Просто, нали, ние го възприемаме като тъмна страна, но това е начин да се помага на душите да израстват. И в този смисъл те са част от общия план, те са част от, дори виждате, от божествения свят, тези същества, които участват в процесите. Управляват нисшия астрал. И илохимите. Тук са илохими все още. Съответно, в елохимния свят има същото. Само, че тук са вече окончание Ели. Ел винаги е по-висша божественост дава от Ил. И елохими. Всяка една от тези 12 иерархии има 12 нива. Примерно някой казва, аз съм елохим. Елохим си, обаче кое ниво? Я да видим. Първо ниво. Има до 12. 13-то ниво е вече Христос. Христос, горе, Георгия казва, се нарича Зеохим. Какво е зъто? Зъто не ви ли напомня на 8? А 8 не ви ли напомня на безкрайност? А безкрайността не ви ли напомня на съвършенството? Зеохимът вече е съвършен дух, изграден дух. Във всяко отношение. И когато и другите след него поизраснат, той още расте нагоре. Еволюцията наистина е безкрайен процес. Всъщност той минава на следващото ниво, което вече е
светилник, което ще се случи с Христос след нашата работа на земята. Като казвам нашата, наистина на всички нас, на всички тези духове, които от много време са на земята и сега дойде времето да бъдат отключени. Това са, значи, 3 нива. Всичко е по 3. Нали? 12-3. Не е случайно. Какво друго имаме? Да, на Отца. Сега, тук е голяма моя, но как да кажа, понякога духът те подвежда. Дава ти някаква информация. Явно е имало защо. Малко те подвежда. Уж е така, пък после се оказва, че не е точно така. Говорихме за истината и абсолютната истина. Истина е да, ама не е абсолютна истина. Значи има нещо, което не е точно така. И това, което всъщност установих, аз преди казвах, че тези светилници и старците и духовете на 5 елемента, преди мислех, че са 4, както твърди Йоан, в един момент се появи на земята 5. Викаме, кой е този сега? Значи наистина са 5. Това са 5 добродетели, де факто. 5 добродетели. Любов, мъдрост, истина и справедливост. Най-висшите духове, като този, който е истината, е първия, който е роден от Отца. Но какво значи роден от Отца? Всъщност, душите се раждат в всемирно съзнание. Той го обяснява като едно тесто. Как беше, Георги? Ти скоро ми го обясняваше. Като едно тесто, което се дава на Отца и той оперира с него. Да, така е. Това е както на гранчара се дава глината да прави гънци от нея. Така е. Тоест всичко се поражда в всемирно съзнание при Бог Творец, което е съзнание на любов. И наистина Бог е любов. Но индивидуални духове там няма. Това е едно съзнание, в всемирното съзнание. Има, обаче в всемирното няма. В божественото съзнание са 12-те светилника, свързани пак с принципите, нали, те са си подредени по тях. Старците, които управляват Акаша. Когато открия, че някой има ясновидска дарба, проверявам винаги. Този човек има достъп до кои файлове на Акаша? До миналото ли, до настоящето ли или до бъдещето? Много рядко има достъп и до 3-те. Обикновено е само едното. Примерно вижда картини, пророчески от миналото, вижда преражданията на хората или собствените си, или някакви неща от миналото. Но за да можеш да виждаш тези неща, старците трябва да работят по един много специфичен начин с теб. Да влеят дух в теб. От духа си. Как се проявяват дарбите? Те са 3 фази. Първата е пречистване или отключване. Всъщност 12-те дарби са свързани с 12-те театона, 12-те най-важни клетки в човешкия организъм, които са де-факто първите, може би, създадени в него. И когато човек прави недобри неща, там се настанява тъмна сила, която блокира дарбата. И за да освободиш дарбата, трябва тази тъмна сила да бъде пречистена, да бъде освободена. Тоест, кармата му трябва да бъде изплатена, той да се изплати, или човек като мен да се моли за него, или да бъде пречистено това нещо. Следващата фаза е на активиране, това за което говоря. Старците или някой друг дух, светъл, налива енергия към този център. Или налива от своята сила, от духа си, налива към духа ти, към душата ти и така нататък. Зависи за какво ще се работи с теб, какво да се прояви. И това е втората фаза на активация на центровете, когато говорим за дарбите. И третата е на проявление. За проявлението работи един от светилниците, който се нарича дух на проявлението. Къде беше той? На истината. Да, той е свързан с истината и проявлението, между другото, наричат го в църквата Светия Дух. Това е той. Духът на проявлението. Той помага за дарбите, за вече проявлението им. И това е един много дълъг процес. Защото духа постоянно те мери, постоянно те съвършен, току така на земята не се дава да станеш. Нали? Ма за най-малкото връщаш назад и пак от начало, нали? И Отца. И женския му принцип пралая.
Преди си мислех, че Богородица е женския принцип на Отца. Не е така. Богородица е женския принцип на Адонай, който го подготвят сега за новия Христос. Отца няма как да се природи на земята, нито пък женския му принцип. Ако имате въпроси, не знам как сме с времето. Ами 1:25, 1:30 до 2 ли сме? Ами, да, до 1:30 някъде, може би вече Ами до приключваме. 1:30, да, трябва. Много ви благодаря, че толкова дълго време, особено хората, които стоят прави, нали, ни изтърпяхте. И какво искам да кажа? Важно нещо организационно. Така. Искам да ви кажа само няколко неща за справедливостта. Добре, Георги, още малко. И за силите на равновесието, което говорих. Знаете ли, че не напразно е казано коронавирус, короната е най-висшето нещо, значи тя е определена за човека. Тук има орден, медал, има пръстен, човек може да се накичи, нали? Става въпрос на короната на главата. Значи се вижда, кое е главата на земята, най-висшето съзнание? Човешкото. Най-висшата разумност е човек. Следователно, коронавируса, още самото име показва, че е създаден за човека. Къде удря? Значи удря белия дроб. Белия дроб е дишането. За дишането отговарят ангелите на правосъдието, на справедливостта и на равновесието. Ами херовимите. Значи серафимите отговарят да мислим за ментала, за главата. Астрала са гърдите, а иначе е човешкото тяло материалното, което е. И заради това симптомите на новото грипче са като бронхопневмония и зачатъци на туберкулоза. Аз съм го казвал, този случай го имам някъде написано. Онова момченце, дето се свиваше във влака, боляха го гърдите, но като спомена името на Петър Дънов, казвам, ще му направя подарък, казах на Силвина. И го оздравиха, разбира се, за 10 минути, но му казах, викам, виж моето момче, правя ти този подарък, но ти си нещо си избъркал, за да те болят така белия дроб и гърдите. Я разкажи. И то каза, ходя на курсове по богословие, обаче викам, ти ненавиждаш някой, много мразиш. Това е много силна омраза. Силната омраза, силната ненавист ни бие в дишането. Който има поведено дишане, да знае, че или в предишен живот, или сега, или се някога е излъчвал абсолютен негатив към някого, много дълго време е мразил или ненавиждал някого. И му се е гневял. Това е гнева. И той вика, много мразя черните, негрите и циганите. И вика, аз ако ще се оженя, нали, ще имам жена и дете, и евентуално, ако имам, гледай, мисълта му за бъдещето, дъщеря и тя се ожени за нега, трябва да го убия. Ма как така ще го убиеш? Нали? Това е любимия. Тя иска да черен, жълт, оранжев, пембян, какъв иска. Син, ако иска, едно време имало синя раса, сега няма. Ама не. Затова те болят гърдите. Смени си мисленето. Щом е човек, той заслужава да му излъчваме добронамерност и доброжелателство или поне да сме неутрални, за да си запазим добре дишането. Иначе не. Иначе точно там отиват и ни удрят. Защото преди това почнаха да ни удрят къде? В храносмилателната система. Ама ние не се сещаме. В бъбречната система. Значи, има, примерно, началствата отговарят за бъбреците. Значи, силите, властите, престолите отговарят за сърцето. Това са иерархии, които Силвина сега ги спомена. Каза ли им всички тия иерархии? Серафими, херовими, престоли, господства, сили, власти, началства, след това архангели, ангели и 10-тия чин е за напредналите човешки души, т.е. за праведниците, които ще стават светии. Щом стане светия, ти прескачаш веднага ангелската иерархия и ставаш при архангелите.
И всички едни от тях отговарят. Преди също давах отделна иерархия за светиите, няма такава. Светиите са както апостолите на Христос. Нали? Мислех, че това е иерархията на светиите от Божествения свят. Но това са духове, които са били от елохимния свят, от всички възможни нива. И от 12-те. Така са били подредени. Всеки свързан с един от принципите. Няма такава отделна иерархия. Сега имам навик да правя подарък или на някой град. Сега, поне сте се събрали тук, ще ви кажа нещо. Питах небето, той ми разреши. Сигурно едно момиченце ми казва: Георги, да ти имам службата и длъжността си инжирчето и на кафе цял ден. Викам, моето момиче, аз работи денем и нощем. Така. Заради това ви казвам. Ще посетя всеки един от вас, или поне душата му, и ще поговоря с него поне 10 минути. Значи, ако ме сънувате скоро, аз може да не е скоро, може да е по-дълъг период. Но няма начин да не бъда при всеки един от вас денем или нощем поне за 10 минути. И тогава ще видите за какво става въпрос. Благодаря ви от сърце. Добре, нека... Дух, душа и тяло. Нека да завърши обаче. Има ли? Ти завърши. Да, защото обикновено след като завърши срещата, се струпват 50-100 човека, които очакват да ги лекувам. Този път няма да бъде така. Има организирани вече срещи за хората, които са се обадили. Затова отговаря Радина, която всъщност координира процеса. В Русе стоях някъде до 11 часа на една пейка в парка да лекувам хората и така. Просто някакси това време явно отминава и по друг начин трябва. Тъй, че много бих се радвала да прегърна всеки един от вас след срещата, но може би само с прегръдка ще си остане, защото някакси нещата са разграфени, трябва да напуснем и залата, освен това. До час, някъде да кажем. Какво друго? Ами благодаря. Да, благо е благодарност. Поклон.